Здравейте! Ние сме семейство Стойчеви. Аз съм родена в 1940 година, съпругът ми в 1936, значи в царство България. Активния си съзнателен живот сме живяли по време на така наречения комунизъм. Доживяхме и демокрацията, в която вече живеем 30 години. На колко сте години? Аз съм на 83, а съпругът ми на 87. Браво! Семействата ни са свързани с Българския земеделски народен съюз. Дори моят уважаем съпруг беше депутат в Великото народно събрание от листата на БЗНС. Бащатец. Седмото Велико народно събрание. Да. За дядо. Мой баща и моя дядо също са активисти на Българския земеделски народен съюз. Баща ми, като член на БЗНС, е бил активен участник в Отечествения фронт. И тъй като първото правителство на България след 9 септември е отечествено-фронтовско, той е заемал тук ръководна длъжност в народната просвета. След това обаче Българската комунистическа партия, като укрепва властта си, се освобождава от своите съюзници, като голяма част от тях са принудени или да емигрират, какъвто е случая с доктор Георги Михайлов Димитров или така нареченият Гемето, или са били убити, както Никола Петков. Обесен. И затова Българския земеделски народен съюз, който не възприема тази политическа линия на БКП, се обявява за опозиционна партия и неговите дейци биват репресирани. Цялата ситуация, която се създава в България, провокира отпор от страна на тези политически партии. Тогава се заражда и така нареченото горянско движение. Освен вътрешната ситуация, съществена роля за тези ексцесии имат и външните сили. Защото чрез голяма част от радиостанциите, като Свободна Европа, Гласът на Америка, непрекъснато се създаваше една илюзия, че тази есен или тази пролет ще дойдат англоамериканските войски и ще сложат край на влиянието на Съветска Русия и на комунистите в България, което не се случи. Хиляди млади хора бяха избити в лагерите или пък при опит да бъдат, да емигрират. Това да разкажеш как емигрират. Когато аз бях в 4-ти клас, през нашата къща мина един такъв младеж, интелигентен, хубав, който смяташе, че има осигурен канал, за да избяга, обаче беше убит на границата. И тази участ имаха стотици български младежи. А моят съпруг също решил да ходи, да бяга зад граница, но това било само идея, желание, поради което го осъждат и той лежи няколко години в затвора като политически затворник, само защото са го донесли, нали, на Държавна сигурност, че той се подготвя, има желание да избяга. Кажи ми за манифестацията. Коя манифестация? Къде си ходил бос? По време на моето образование, аз бях в Търговската гимназия, тогава икономически техникум.
Караха ни под строй да ходим на манифестация. Задачата беше да се ходи на манифестация, защото манифестацията на учащите биваше задължителна и на никого не прощаваха, ако не участва в манифестацията. Не отива да... Можеха да ти намалят поведението. Можеха да ме убият. Можеха. Абе, както и да е. Въпросът е на свобода срещу 5000 лева. Че в знак на протест, давай, нататък. Въпросът е, че си отишъл бос. Ами, аз може би съм се ръководил така от личното си състояние и не съм възприемал установяването на социализма в България. И тогава всички учащи минаваха пред пощата, манифестираха, нали, и така нататък. И управниците, които бяха, Града. те дигаха така поздравяващо ръце и така нататък. Ти в знак на протест отиди бос. Аз не ги възприемах като управленци. Не съм очаквал, не съм ги искал, не съм ги желаял. След като от гимназията задължително, и то не само в нашето училище, гимназията, търговската гимназия, но всички училища бяха впрегнати в каруца на задължението. Не можеш да не отидеш. Ако не отидеш, има последствия. И като така, аз без да... Доколко е било разумно за мен, не знам, но аз реших да протестирам, че не задължават фактически да излизаме да ходим на манифестация. Аз тогава реших да отида бос и не ми позволиха да се включа в манифестацията. Това е, да кажи. Това е... Понеже нещата са много така натрупани в пътя ми на живеенето. Лутане имаше, голямо лутане, но в същото време аз не се страхувах от това, което вършеха срещу такива като мене. Даже аз се гордеех, че мога да застана срещу една власт, която е просто престъпна. И тази престъпност се отрази по особен начин върху мен. Сивно. Първо от София те изгониха за това, че каза, че си лишен от граждански права за 1 година и не можеш да гласуваш. Така беше. Да, после Така те беше. назначиха тук в отдел Народна просвета на някакво престижно място, но ти не беше казал, че си лежал в затвора и веднага те уволниха, нали, оттам. Общото цял живот репресии. Да. Аз съм преживял репресиите, всичките. Всичките Така че- репресии.
Бабо, Много искаш да приказваш. разкажи Тези, още... които не бяха членове на партията, бяха второ качество и за тях нещата бяха много по-различни. Разкажи нещо за празниците, как си ги празнували в училище. В смисъл, все пак ти си За ги водила. празници? Комунистическите празници. И тяхните родители, които ходят на църква, Преследвали се. не се празнуваха християнските празници, например Коледа. Не се празнуваше, празнуваше се само Нова година. Дядо Мраз не идваше на Коледа, ами идваше на Нова година. Освен това, нас учителите ни задължаваха по време на големите християнски празници задължително да ходим в храмовете и след това да докладваме кои ученици са присъствали евентуално на дадена литургия или на даден християнски празник, големите, нали, каквито са Великден, Коледа, Малка, Голяма Богородица. Тогава доносничеството беше престижно нещо.